Искате ли да направите вашето онлайн събитие незабравимо? С Eventa.tv това е възможно. Платформата, която прави организирането на онлайн събития лесно и достъпно. Независимо дали планирате безплатно или платено събитие, Eventa.tv е тук, за да ви помогне. Създайте своя собствена страница за събитие с нашия лесен за използване конструктор. Персонализирайте я според вашите нужди и привличайте участници с уникален дизайн и съдържание. Всичко това е възможно с Eventa.tv. Модулът за продажба на билети ви дава възможност да управлявате продажбите лесно и ефективно. С минимална комисионна от Eventa.tv вие получавате повече от приходите си, докато предлагате удобство на вашите клиенти. С Eventa.tv можете да организирате събития с до 50 000 участника. Това ви позволява да достигнете до широка аудитория и да разширите вашето влияние, без да се притеснявате за технически ограничения. Комуникацията с участниците е ключова за успешното събитие. С Eventa.tv можете лесно да взаимодействате с тях, да споделяте информация и да отговаряте на въпроси. Поддържайте връзка и създайте общност около вашето събитие. Автоматичното организиране на стаи е само една от функциите на Eventa.tv. Осигурете интерактивност и безпроблемно изживяване за гостите, като това ще ви позволи да се фокусирате върху съдържанието. Участниците във вашето събитие могат да предават звук и видео, което създава интерактивна и ангажираща среда. С Eventa.tv можете да създадете динамична и запомняща се атмосфера. Регистрирайте се днес на Eventa.tv и създайте своето онлайн събитие. Присъединете се към нашата общност от успешни организатори и направете вашето събитие реалност. Очакваме ви